Министърът на економиката Мил Краников направи символична първа копка на високотехнологичен завод за светлини на един от големите автомобилни концерни у нас. Новият високотехнологичен завод е не само едно обещаващо начало на тракия и економическа зона, но и сериозен актив за страната ни, който ще се буди интереса на повече чуждестранни инвеститори. Това заяви министърът по време на първата копка на завода. Крайник Олфи изтъкна, че инвестицията ще бъде в размер на 40,6 милиона евро, което включва изграждането на три завода и парка за поддоставчици. Завода ще бъде изграден върху площа от 23 хиляди квадратни метра и се очаква да бъдат разкрити близо 400 работни места. Министрът на економиката почерта, че българското правителство има волята и е решено да работи за подобряване на условията за бизнес в България. С днешното събитие доказваме, че вървим в правилна посока, а именно опростяване и улесняване на административното насърчаване на инвестициите и иновациите, подобряване на достъпа до финансиране и подобряване на бизнес средата, каза още той. В заключение министър Кранников припомни, че Министерството на економиката е реално ангажирано с проблемите на стопанския живот и бизнесът и може да разчита на активно сътрудничество и подкрепа.